Здравейте, приятели и абонати на канала. Това видео ще бъде нещо като равносметка за изминалата една година, тъй като канала вече стана на повече от година. Има качени, не знам точно колко, но около 50 на клипа, които са ревюта на екипировка, неща така, с препърска насоченост, философска, размисли по някои теми и така нататък. Като абонати, канала все още не е много популярен. Около 465 абоната има в момента. Мислил съм си какво да променя, за да стане по-популярен, да натрупа повече абонати, повече гледания. В крайна сметка реших да не правя нищо, защото идеята на този канал не е да печеля по какъвто и да е начин от него, просто да споделям знания и умения, да показвам оборудване, екипировка и така нататък. Мислех да правя видеото на английски, отказах се поради същата тази причина. Какво следва тук нататък? Продължавам с тематиката. Имам да покажа някои интересни неща, като екипировка, пауър станции, така наречените соларни пауър станции, соларни панели. Друго ново какво е дошло във връзка с комуникацията, мога да покажа и да разкажа за меш-кори мещастик. Това ще го направя. Имам интересна радиостанция, която мога да покажа. И неща все от този вид. Защо се получи така дълъг период без видеота? Това стана, защото трябваше да свърша един доста мащабен за мен проект на втората локация. Трябваше да изграда около 250 метра ограда, което ми отне страшно много време. След това започна зимния сезон с всичките му плюсове и минуси. И всъщност бях доста заед и все не оставаше време да направя видеота. Предполагам, надявам се, с идването на по-хубавото време и пролета да наваксам. Общо взето, това е. Искам да благодаря на всички, които гледат моите клипове, всички, които са се абонирали за канала, всички, които коментират. Без вас, може би, бих изгубил мотивация и не знам дали бих се занимавал. Но продължаваме напред, както е популярно да се казва, и се надявам на нови успехи. Благодаря ви и до скоро!